Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Денър Режисуърт и това е пети епизод на Minecraft Survival. Сигурно се чуете защо казах само YouTube. Ами защото спрях да снимам в VBOX и ще снимам само тук. В YouTube. И не дам да спа. Значи сега смятам да правя стъклата. Реших да са от Glass Pane, за да не хабя много материал. Да, малко ме е бъгало тук. Да. Да, 16. Трябва да имам кол, да. И почвам да го опичам. И ще се направя Glass Panes и ще ги слагам в другата къща, която е изцяло от необработено дърво. И дами и господа, скелет обаче няма меч. Трябва че си го взема, да че ги убия уния. Чайте, аз съм си спрял май звука. Не, чакайте малко. Аз съм спрял от слушалките. Не, тук е. Ще няма звук на Майнкрафта, бе. Всичко ме дупка, бе. Странно. Не знам вие дали чувате звукът. Надали ще го чувате, щом аз не го чувам. Той бил при мен тук. Надявам се дизайна на тази втората къща да ви харесва, нали така добре да ви е, добре да изглежда къщата, надявам се да одобрите. Така е това втората къща в World. Нага след като направих тая, фермите и сега тая. Да, ние ще се направим едно цяло градче, което не знам колко ще е голямо, но сигурно може 50 епизода да излязат. Може и повече, не знам. Ще видим. Може и по-малко от 50, не знам. Не знам какво ще сетя дори да правя още. Защото аз вече с няколко епизода вече съм много напреднал. Защото аз най-вече в първия напреднах. За тогава, когато снимах 52 минути. Трябва ми още едно. Аз взех две, няма значение. Така имаме си 32 Glass Pane, до тем ги слагаме. Значи за да се кача на втория етаж ще се пусна на Creative, само докато се кача. След това отивам отново на Survival и така. Както миналия път с покрива. Така. Чеме тук да слагаме. Така. Добре става. Както виждате. Опа! Така, точно стигнаха и за трите страни. Чакам за още. Да видим там колко се опекало още. Бая, май ще ми трябва. Не съм сигурен колко точно, но ще ми трябва още, да речем още. Така. После не знам какво ще ги правя, остатък ако остане и не знам какво ще го правя, може да го използваш друго, но по-така. Няма да ги щупя. Така, сега се направим Glass Panes. Окей, имаме си вече 16. И
Опа, така бъкнал грешната. И би трябвало като ги сложа те вече да са готови от другите. Хоп, хоп. Тук отзади ще ни трябват много стъкла, защото знаете, че къщата като цяло е големичка. Ето, 16 стъкла до тук, другата половина още 16. Там вече почти един стак излизат само за отзаде. Значи представете си. Вече ми трябва изключително много. И колко имам тук? Да. Тук ще взема половин. Ще почна да го пека. Така. Така. Ще наслагаме и теа. Надявам се тази поредица да ви харесва. Да не я правя ей така. Колко да мине номера. Така. О, 400 коня останаха. Да слагам тук. Така. Окей. Според мен и втората къща ще е добра, така, нали. Няма да е баш най-красивата къща. Сега не правя най-красивите къщи в Майнкрафт. Правя къщички, които да... колкото... е така. Сил. Да направя градче. Изем едно морковче. Така. И тук ще стигнат 100%. И после почваме вторият етаж. Да. И сега отиваме на вторият етаж. Всъщност, защо отивам на креатив, като аз сложих стълби до вторият етаж? Аз мога да отида до тук. Хоп. И да, започваме и да слагаме тук. Така. Отиваме да видим още колко стъкло е готово. Може би след като направим къщата, ако не отнеме много време, ама като гледам няма да отнеме много време, ще обзаведем така не малко. Така, скача и да, продължаваме тук. Слагам. Така, окей. Чем за още... Ще оправим пода спокойно, няма да го оставя така. Ще го оправим, няма проблеми и... Само нека първо ни сложим стъкалцата. Стъкалцата. Какви думи си измислям. С тази дума може и да не е измисляна, не съм сигурен. Ама... Как го казвам само? Окей, сега тук, както съм е пораснал. Добре. Това е добре. Колко ще излезе? Го обера. О, фак. Фак ю. Багадни както си. Не.
Как щях да умра. Ох, чайте да хапна. Те. Се върнат малко сърце. Чакайте така, после ще минавам да ги обирам. Сега във водата много внимателно ще влеза. Така. Окей. Ние умряхме. Това е добре. Сложим и тук едно легло. Или там не знам колко легло ще слагаме. Няма смисъл да прекалява от леглото и няма да е специална къща за спане. Така. И остана само отпред и от тази страна. И да стъмнява се, аз трябва да бегам в къщата, да спа. Хайде спим. На другата къща waypoint трябва да правя, защото те са една до друга къщите и няма смисъл. Не знам дали казах един и същ, са едни и същи къщите или казах един до друг. Не се усетих. Ако съм казал другото, извинете. Това ще си проличи в клипът. Така. Опекло го е. Повече не е опекло. Окей, да взема. 13. Не, цялото тук. Това 12 също ще дойде тук. Ще напълня още малко кол. И те, окей. И да, изкачах се много брутално. Видим как са шугаркейнсите. Добре са. Ги оберем. Така, 29 sugarcanes имаме и да. Сега. Sugarcane ще го правим на така, да знаете, за букшелфове. За букшелфове. Още едно. Така. Взех ли го? Да. Сега да правя това. Така. И отиваме. Как се гледа къщата без такова малко. Виждате, че с тези гласпейнове самата къща започва да изглежда по-добре. Не някаква тъпа къща. Така. Ще ми трябват 1, 2, 3, 4, 4, 8. Да, ще ми останат малко гласпейнс. Които не знам за какво ще ги използвам. Ако правя друга къща, за тях ще ги използвам. Не знам дали ще правя друга къща. Нямам си никаква представа. Ще помисля да се пък ще правя градче. Би трябвало да правя, но не знам какво толкова ще има в това градче. Все пак сме още на това. Чайте малко. Няма смисъл да пече другия. Защото това той ще стигне вече. А пък както ще ги използвам за цвят. Примерно когато почна да правя ферми и такива за крави, овце, най-вече за овцете, нали, да ги бладисам в кактусов цвят. Той се пече кактуса, защото вижте, той не прави. Се пече кактуса и става цвят. За тези, които не знаят, казвам. Вуаля, вече си е втората къща е готова. И как изглежда вече готовата къща.
Муцка, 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 муцка. Само малко по-кривчето стана грозно, защото не се вижда отгоре. Но па е така, като се отдалечим малко се вижда. Но па става. Сега, отиваме да направим отдолу такова. Отдолу подът в къщата. Другата къща. За тази цел обаче ще ми трябва дърво. Сейчас мога да го направя на Slabs. И да го да слагам Slabs. Съм пътката ми тук ли е? Да. Ясно е, че толкова слабс, че няма да ми стигнат, но все пак ще го правя на слабсове, защото така имам повече дърво и всичко. Само отвънка да го правя там отстрани, да не е така. Защото постоянно дразни това нещо. Хоп, е тук така. И продължаваме. Опа. Така. Така. Надявам се тези проекти да ви харесва. Се абонирате. Пак казвам, момент. Това е момента да ви кажа да се абонирате. Защото може да забравя. И така. Да, то така ще стане. Да, мисля епизода да е това, когато нали, да го обзаведа и да приключа епизода. Той ще се казва обзавеждането на втората къща и нещо такова подобно. Сега ще ми трябва още дърво. Но за жалост нямам. И ще трябва да си взема. От магазина, в кавички ще отида до магазина. О, аз съм бил гладен. Хапнем. Много работа и сме гладни. Па я ще събера сега малко морковчета. Чай хапнем някой картофа за кой такова. Да, аз па не може да ги ям, защото трябва да ги изпека. Няма значение. И както винаги фермичките много ме очудват в този world. Явно добре съм направил фермата, защото щом растат толкова бързо. Щом толкова бързо расте фермата. Аз в принцип не съм по такива ферми и такива работи. Не разбирам много тия. Занимавам в Майнкрафт с други работи. Но пък яко, че тази ферма ми се получи. Така. То. Окей. И добре. Добре, радвам се. Добре събрахме. Вижте колко картофи и моркови имаме вече. Така, сега като го събрахме и да, сега. Ще отделя някой епизод за обновяването на фермата. Така.
това. Така. Колко дърва вече имам? 29! Отивам да го направя на 100% ще стигне това. Поне според мен. Така. О, ябълка. О, саплинки. О, ябълка. О, саплинки. My farm. Да, и като я обновявам, ще има тук цялото за пшеница, след това някакво по-нататък ще направя цяло за картофи, по-нататък малко цяло с моркови, така за да мога да имам или направо може да го големя тази, но най-ще е добре за да не руша такива работи, да правя разни простоти, да го направя по различен начин, но че няма да е този епизод, ще го правя и сега. Но за първен път обирам sugarcanes. Почнах sugarcanes да растат бързо, като не им преча на растителността, почват да растат бързо. И пак се стъмнява, много бързо се стъмнява в този род, бе. И мисли, че ли така? Не, няма нищо, не трябва да правя тук. Така, направя малко слабс. Колко? Охо, аз се прекалих. Няма значение, че ги слагаме. Други слабс, може да ги използваме за нещо друго. Можем така да отново да подновяваме работи с тях. Не, много работи ще направим в този world. Или много работи. Ще кажа много, значи много. Като Minecraft Иронина знака. Той вече има 106 епизода сега. И аз ще се опитам така да го достигна с 106 епизода и че и повече. Но аз докато го направя, той ще е на на 250 епизод сигурно. Ако още има тая поредица. Може вече всичко да е превъртял аз, докато снимам до това. Бра колкото той има. Знака. Проц. И да, готово е. Ето и вече си имаме пот. Хоп. Окей. Така. Сега да... Остата sugarcane ще оставя тея. Сега ще оставя работите, които ми трябват. Това. То кръчен теба ще го занеса там. 14 бутона купра тук, бе. Ще взема... Колко вратички имам аз тук? 2. И оттатък май имам 2. Да. Ще взема 4 бутона и другите ги делитвам с... От доменя items. Отде са взеха тия бутони, бе? Така. Окей. Опа, тук не ще ги оставам. Така. И така. Хайде, влизаме. И да, сега да поставим workbench-ът, който ще... Къде да го сложим? Не, няма да е там. Това се не мога да го стигна. Така, ще го сложа тук просто. Ще направим печки сега да ги закараме тук.
Ето и сега ще си направя даже и ни pleasure plates. Стана ли ми дърво на мене, бе? Не. Окей, сега ще си направим. Оп, обърках. Да, pleasure plate за тука и това за там. Така, и други числа после. Сега ми трябва къбълстон. Аз имам много малко къбълстон, бе. Някой път ще отделя епизод за да копам. Или може да копам извън камера, извън кадър. Защото се няма гледа така копкам, нали, разни работи. Така. Тук сложа печката, ще сложа и честове и всичко ще сложа. Но това мисля да е епизода. В следващия епизод ще до такова ще довърша тази къща, нали, ще сложа там честове мечове. Чест тук, такива работи сложа тук. Да, и това смятам да е епизода. В следващия епизод, както казах, ще сложа чест там и нещо още. Не знам, ще измисля нещо. Извън кадър може да покопам малко в мината и да обновя ферми. Ще видим дали ще ги обновя. Така смятам, но видим дали ще ги обновя. Оп. И да, това беше епизода. Надявам се да ви харесал. Like, comment and share in YouTube. Goodbye.